Уважаеми дами и на тази дата, 16 март 2001 година, медиите в България съобщават най-дългоочакваната новина в най-новата ни история. Министрите на правосъдието и вътрешните работи, съжалявам, става микрофония, явно ще трябва да се отдалеча. Министрите на правосъдието и вътрешните работи на страните от Европейският съюз гласуват отпадането на Шенгенски за да на една балканска държава, която гордо се изправи от пепелищата на комунизма и необратимо пожелава да стане част от европейския цивилизован свят. Броени седмици по-рано от трибуната на парламента в София, външният министър Надежда Михайлова вече е произнесла заветната си реплика: България избра Европа, но днешният ден е доказателство, че Европа избира България. Дами и господа, днес, 13 години по-късно, България отново е пред избор. Да останем европейци или да се върнем в източното си минало. Да живеем с пулса на общността или да бъдем странични наблюдатели на собствения си живот. Мисля, сме убедени, че в тази зала са събрани хора, за които да бъдат в крачка с Европа не е въпрос на избор. То е начин на мислене. Давам думата на председателя на политическа партия Синьо единство, господин Христо Панчугов. Здравейте от мен. Благодаря на всички, които днес са тук. В момента, в който според мен започваме да творим истински историята и на партия Синьо единство, и на българската десница, ще започна с няколко думи за Европа и ще свърша с няколко думи за България и нейното място в нея. Днес, всъщност в последните няколко години, ние видяхме огромно усилие вложено в това всъщност да бъде обяснено колко Европейския съюз няма да се справи с предизвикателствата, пред които изправи. Казвайки това обаче, ние често забравяме нещо изключително важно. И това е какво стои в основата на усилието на изграждане на Европейския съюз. И това е огромната политическа воля никога повече в Европа да няма война. Днес Европейския съюз към икономическото си и политическо предизвикателство от последните няколко години се изправи пред едно друго. Съвсем реално е в Европа военни действия да бъдат отново част от нашата действителност. Пред това огромно предизвикателство никога по-сериозно не е стоял дебата за това как да направим Европейския съюз по-силен, по-отговорен, по-прозрачен. Как България да намери част от една общност, която да защити не само нея, но и всички ценности, които през последните 20 години ние сме отстоявали. На фона на това огромно предизвикателство ние се изправяме пред едно друго. Това национализъм, ксенофобия и популизъм да станат част от политическата действителност не само в България. Това предизвикателство стои и на европейско ниво. От тази гледна точка и двете основни политически партии в Европейския съюз, и Европейската народна партия, и ПЕС, европейските социалисти, избраха нещо много видимо. Избраха такива кандидати за европейски комисар, които да олицетворяват не просто визията на двете партии за Европа. Такива кандидати, които да олицетворяват европейската идея и всичко, което стои в основата и което ние умишлено ставаме свидетели на неговото рушение. Тази гледна точка въпроса за идентичността, въпроса за миналото и въпроса за това каква история стои зад всеки един от нас остава основен. Тази гледна точка нашата листа днес тук, според мен, олицетворява тази идея. Ще видите хора, чиято биография, чиято история е трайно свързана не само с ценностите на европейската десница, не само с ценностите на българската демокрация, но с ценностите изцяло на това българското общество,
да намери своето достойно място в европейската общност. Днес имам честа да представя листа, която е съставена от хора, за които думите демокрация, морал, справедливост не са просто словосъчетания. Това са хора, които през годините са доказали, че не просто живеят съобразено с тези думи, но са готови да жертват всичко, за да могат да защитят тези ценности. Ще има много хора, които да се опитат да се наместят в този разказ. Има много хора, които ще поставят под съмнение това, което аз днес ви казвам. Ще има много хора, които ще се опитат да ни убедят, че речта на омразата, разрушаването на устоите на българското общество са в основния принцип, който трябва да положим в основите на бъдещето на България. Аз днес искам обаче над всички тези да им кажа нещо много просто. Един цитат, който скоро споделих с мои колеги и те го харесаха изключително много, затова искам да го споделя и с вас. В Британска Колумбия на среща между представители на правителството тогава и няколко индиански племена, среща на която правителството твърди, че земята в Британска Колумбия е тяхна, един от вождовете на индианците отговаря простичко: ако това е ваша земя, къде са вашите предания? За пореден път ще кажа, че биографията на всеки един от хората в тази листа дава ясен отговор на въпроса: какво е нашето предание? Очаквам от всички, които искат да се наместят в идеята за консолидация на десницата, от всички, които се опитват да подменят биографията не само на България, но на всеки един от нас, които живеем с промените в последните 20 години, да дадат отговор къде е тяхното предание. Благодаря. Няма да губим излишно време. Кажете, ако не ме чувате добре без микрофон, но аз мисля, че няма проблем в тази зала. Започваме с представянето на 17-тият в листата на Синьо единство Емил Йорданов. На 34 години от София, магистър по икономика на мас-медиите в Университета за национално и световно стопанство в София, журналист, новинар и редактор в Радио Витоша. Дами и господа, здравейте! Много е лесно за мен да бъда част от тази листа. Лесно е, защото е лесно да бъдеш сред приятели. И аз наистина благодаря за честта, която ми се оказва за това начинание. Знам, че всички заедно няма да участваме в подмяната. С нами Бог. На 16-то място в листата на Синьо единство се полага на Брадимир Фиданов, на 25 години от град Разград. Магистър медийна композиция в Националната музикална академия, бакалавър медийни технологии от Нов български университет. Композитор, автор и тон режисьор на филмови, театрални, рекламни и музикални проекти. Заместник председател на младежки дейности в гражданско сдружение ЕВЕ. Много благодаря, така систематизирано звучи много добре. Ще се опитам и аз накратко да поясня, че за мен също е чест да съм част от листата на Синьо единство и че ние искаме подкрепата на младите, десните и демократичните хора в България. Хората, чрез които ще променим България и тя ще стане една модерна, различна правова държава, от която ние няма да се срамуваме и която няма да искаме да напуснем. Благодаря. На 15-то място в листата на Синьо единство е Любомир Стефанов, на 36 години, роден в Шумен. Доктор по политология на Софийският университет. Магистър по политически науки от Централно-Европейският университет в Будапеща. Главен асистент на Департамент по политически науки на Нов български университет. Специализирал в областта на политическите партии и системи, политическата философия и теория, Европейският съюз, интеграция, външни отношения, политика на сигурност, политика на разширяване, фондове и програми. Здравейте, аз също се радвам изключително много да бъда част от тази листа и от най-голямите от хората, които са, тъй като хората са най-големия капитал на България. Ако някой ще оправи тази държава, това сме само ние. Предприемчивостта, трудолюбието, отговорността са традиционни качества на българина, които последните 20 години се опитаха да заличат. С ваша помощ, с нашата... Вашия пример,
ще променим това и ще направим България едно по-приятно място и по-приятелно място за живеене. Благодаря ви много. 14-ти в европейската листа на Синьо единство е Сюлейман Ени, на 31 години от Кубрат. Бакалавър по бизнес администрация от Европейския колеж по икономика и управление, председател на Софийската организация на гражданско движение ЕВЕТ. Здравейте! Това предизвикателство да съм в листата, защото моето дълбоко убеждение е, че евроатлантическата ориентация на България не се под съмнение. Затова ще положа големи усилия да убеждавам български граждани за това. Място в листата на Синьо единство е на Васил Папазов, на 34 години от Габрово, бакалавър по стопанско управление на Техническият университет в Габрово. Той е с дългогодишни професионални занимания в неправителствения сектор, обучител, координатор, организатор на множество проекти и програми, свързани с социалните услуги, доброволчеството, взаимодействието с органите на местната власт, разработването на политики за младите хора, образованието, културата и спорта. Съм фаталист, но не съм сигурен, че последните 13 години не бяха фатални за нашата история. Защо? Защото през тези 13 години управляваха тройната коалиция и техните клони. И какво направиха в това управление? Присвоиха си всички, да нарека, привилегии, които българските граждани можеха да усетят от европейското ни членство. Присвоиха ги и ги използваха за лична цел и употреба. И каква е моята лична мотивация да бъде част от тази листа? Оставката на Орешарски, на Станишев, на Местан и на Волен Сидеров. 12-то място в листата за Европейският парламент на Синьо единство е за Живко Иванов, на 24 години от Стара Загора, бакалавър по политология, магистър в специалност управление на проекти по фондове и програми на Европейския съюз, Нов български университет, член на Национално дружество Традиция, организация, която цели да съхрани българската история и традиция. Добър ден! За мен е чест да бъда част от тази листа, защото това са хората, които ще защитават европейския път на България. Това са хората, които ще се противопоставят на руското политическо влияние в България. Ние ще бъдем безкомпромисни в аргументите си, че Евразийския съюз не е никаква перспектива за България. Напротив, Евразийския съюз е силовата кауза на Путин, докато модерна Европа преследва своята евроатлантическа и демократична кауза. 11-то място в нашата листа е запазено за Атанас Чепъков, на 28 години от град Бургас, магистър по математика на Американския университет в Бремен, Германия. Има професионални интереси в областта на новите тенденции в енергетиката, занимава се с частен бизнес. Неотложни ангажименти му попречиха да бъде с нас днес. 10-то място в европейската ни листа заема Калина Прокопиева, на 42 години от Горна Оряховица. Магистър финанси със специализация банково дело от Стопанската академия Димитър Цанов. Икономист в болница Свети Иван Рилски в Горна Оряховица и инструктор по йога. Здравейте от мен. Васко говори за оставки на БСП, ДПС и Атака. Аз искам да прибавя в тази редица и ГЕРБ, тъй като идвам от град, в който знаете, съдбите на няколко български лекари бяха тотално унищожени. От трибуната на Народното събрание Цветан Цветанов ги обяви за престъпници. Нещо, което тези хора не бяха извършили. За мен ГЕРБ са популистка, недемократична партия, която руши имиджа на дясното в България. По време на своето управление ГЕРБ имаше една двойствена самоличност. За пред Европа бяха строителите на пътищата и магистралите, а за пред България жалеха времето на Тодор Живков. Николай Драгомиров, на 38
28 години от Перник. Заема 9-та позиция в листата на Синьо единство. Николай е магистър по електроника на Техническия университет и магистър по публична администрация в Европейският политехничен университет. Общински съветник в град Перник. Председател на синдикалната организация Съюз на енергетиците в България. Европейска България е невъзможна без европейски правила, европейски принципи, европейски институции, европейски механизми за правене на политика. Това може да го направи само една единна европейска дясна партия. Призовавам всички наши приятели, които са симпатизанти на различни партии от дясното пространство на България, като СДС, ДСБ, Синя коалиция, да подкрепят една партия като Синьо единство, която не измени на принципите си и остана там, където трябва. Дясно. На 8-о място в европейската листа на Синьо единство се нарежда Айрин Алик на 30 години от Русе. Завършила политически науки на френски език Нов български университет. Експерт, проекти и програми на Европейския съюз в Асоциацията на българските градове и региони. Национален координатор младежки дейности в гражданско сдружение ЕВЕП. Кандидат за евродепутат през 2009 година в листата на Синята коалиция. За мен също е огромна чест да бъда част от моите допълнения в тази листа. Лична кауза, която аз ще поставя пред себе си по време на тези избори, е да се боря срещу ксенофобията, срещу езика на омразата, който изключително често срещам както в медиите, така и срещу обикновените хора. Ще се боря България да се върне на пътя на Европа. Благодаря. На 7-о място в листата на Синьо единство е Костадин Шанков. На 29 години от Пловдив, магистър по ветеринарна медицина, притежава изключително богат опит и научни публикации в областта на рехабилитацията и хирургията на дребните животни. Той е председател на Българската университетска киноложка организация. Здравейте! Аз също имам изключително лично отношение да бъда в тази листа. А това е, че тук и сега, с хората в гърба ми, трябва да обявим, че европейските избори са нещо важно, че всеки трябва да гласува, да излезе и да изкаже своя вот, защото от това зависи неговото европейско бъдеще, защото България е част от Европа. И ние трябва да бъдем горди да го докажем. Освен това, не забравяйте нещо друго, което аз съм горд. Статуткото предвиди всичко. Предвиди абсолютно всичко, с изключение на нас, което ме прави горд като част от тази листа. Мирослав Стефанов на 54 години от Стара Загора взема 6-та позиция в нашата листа. Доктор на науките по морфология и доктор на науките по физиология. Бивш преподавател в университета в Мадрид, Испания. Професор и изследовател в Държавния университет в Сеул. Старшия редактор в международно списание, автор на множество научни трудове, учебници, учебни програми, монографии, статии и рецензии. Бивш общински съветник, в момента работи като преподавател в Тракийският университет в Стара Загора. Здравейте! Участвам в тази листа в опит да представя тези българи, които пострадаха от комунизма. Техните близки, които бяха по лагери, затвори, преследвани и убивани. Ние не сме забравили. Не сме забравили, не сме простили, защото не видяхме разкаяние, не видяхме искане за прошка. Когато Европа отрече комунизма като престъпен, в България все още се намират хора, които се кланят на комунистически водачи. В София се намира един паметник на една армия, която е окупационна и доведе този комунизъм с марионетки и техни граждани. До Димитров и Коларов се нареди и Станишев. На нас не омръзна чужди граждани да ни командват и да ни влекат към тяхната си родина. Ние сме българи и ще искаме нашата родина да се е наша. Подмениха ни историята. Подмениха и десницата. Начало на партии застанаха хора с ярко комунистическо минало, обвързани с службите,
с фамилиите и се нарекоха десни. Опитват се да откраднат партията, която олицетворява дясното. Разбира се, ние няма да се съгласим с това. За нас подмяната стана наша кауза, която ще отстояваме. Благодаря. На пето място в листата на Синьо единство за Европейски парламент е Маргарита Бойчева, на 36 години, от София. Магистър по журналистика от Софийският университет Свети Климент Охридски. Специализант работа с медии и публични представяния в МДР Лайпциг и АРД Франкфурт. Автор на предавания за култура и литература по БНТ. Редактор култура на вестниците Дневник и Демокрация днес. Това беше от мен, понеже председателят наложи традицията да цитираме. Ще цитирам и аз един източен философ, когато го питали до кога да чакаме промяната, кога ще дойде. И той отговорил: докато чакате, няма да дойде. Щастлива съм, че съм част от един отбор, който не чака, който взе нещата в свои ръце и се опитва да направи промяната така, както я разбира. Имам удоволствието да ви представя един от основните приоритети на нашата листа за Европейски парламент в нашата програма. Това е отвоюването на енергийната независимост на България от Русия и стриктното спазване на европейската обща енергийна политика. Нашите европейски депутати в Европейския парламент ще работят по три изключително важни приоритета. Неотложни, бих казала. Изграждането на газовите интерконектни връзки с съседните държави, изграждане на ново газово хранилище и спирането на Южен поток, ако той не отговори на изискванията на третия енергиен пакет. На четвърто място в нашата листа е Моню Христов, на 57 години. Дипломиран зооинженер и магистър по икономика. Народен представител в 37-то, 38-то и 39-то Народно събрание. Председател на гражданско сдружение Обединени земеделци и демократи. Добър ден, дами и господа. Ще ви представя втория ни приоритет на нашата европейска листа, а той е много важен. Откриване на нови работни места. Разработили сме специална програма, която ще представя в Европейската комисия за насочване на финансови средства към малките и средни фирми, които да могат да поемат младежи, трайно безработни, а също така и социално слаби. Другата ни цел е свързана с насочване на финансови стимули, по-сериозни и по-задълбочени от Европейския парламент към развитие на публично-частното партньорство. Основният ни приоритет обаче остава чрез финансови средства в програмите на Европейския съюз, които да насочим към няколко направления: образование, иновации, предприемачество и земеделие. С платформата на Синьо единство нашата цел е следната. Трябва да сложим край на кръговрата и кръстопътя на умората и скуката, апатията и безверието. Ние тръгваме да вдъхнем кораж и смелост на свободните хора, на предприемчивите хора и да им дадем нашето, което имаме. А ние имаме надежда. Третото място в листата на Синьо единство е за Ергин Емин, на 50 години, председател на гражданско сдружение ЕВЕТ. Магистър по история и дипломиран инженер, технолог от Висшия институт за хранително-вкусова промишленост. Бивш изпълнителен директор на Държавен фонд Тютюн. Изпълнителен директор на Асоциацията на българските градове и региони.
приятели! Първо, благодаря на всички, които ни подкрепихте, за да направим тази чудесна и работеща листа. Благодаря на всички вас, че днес присъствате тук с личните си симпатии и към Надежда, и към Синьо единство, и към организациите, които подкрепиха единната дясна платформа преди една седмица. Влизайки в тази листа на Синьо единство, аз ви декларирам днес, че ще работя България да стане България на регионите, както Европа е Европа на регионите. Ще работя за адекватна административна реформа, която да бъде насочена в сферата на услугите към бизнеса, малките средни предприятия и микропредприятията. Ще работя за реално съфинансиране, което липсва в България по европейските фондове и усвояването на европейските средства. И ще работя най-вече с моите приятели от гражданско сдружение ЕВЕТ, които се включиха в листа и тези, които ни очакват в регионите в момента по време на предизборната кампания, а и след нея за продължаване на интеркултуралния диалог на българските общности, за диалога, който ще промени нашите региони. Дами и господа, на второ място в нашата листа е един човек емблема за достойна българска журналистика и за свободата на словото. Европейски човек, който носи Европа в себе си, в професионализма си, в общественият си ангажимент и в начина, по който изживява България днес. Дипломиран философ и социолог, но свързал голяма част от живота си с две неизменни каузи – Българската национална телевизия и демокрацията в България. Представям ви господин Бойко Станкушев. Здравейте! Тази сутрин в едно телевизионно предаване на колеги от една национална телевизия чух нещо, което ми направи голямо впечатление, защото беше безкрайно вярно, а прозвуча зловещо. Популярният български актьор Валентин Танев каза в студиото приблизително следното. Във всички нормални европейски страни държавата се грижи за гражданите. Само в България, която уж е европейска страна, гражданите се грижат и обслужват държавата. Пирамидата е обърната. Бих допълнил нещо популярно вече, което се шушука между хората, но само се шушука, защото доживяхме 24 години след началото на прехода този велик страх, да не смеем да си казваме с висок глас мнението. Във всички страни има мафии, само в България мафията си има държава. Време е да се изкрещи максимално силно диагнозата, че нашия преход е объркан и подменен, че все по-реална става опасността България, която, когато тези хора са на власт, играе ролята на троянски кон в Европейския съюз, все по-голяма опасността да се върнем там, където бяхме до 1989 година и да станем отново васална държава поради изключителната си енергийна зависимост на Русия, да се поклоним и подчиним на тези, които в момента маршируват по широките красиви проспекти на Москва с червени рубашки, червени байраци, Ленин и сърпове и чукове на ушанките. Това ли иска българския народ? Време е да започнем да лекуваме тази болест. Нямаме избор. Единственият път, както казваше Маргарет Тачър, има два пътя. Единият е грешен, другият е десен. Това е. Сега давам думата на председателя на
изборният щаб за европейски избори в 2014 година. Един от най-успешните български кметове, избиран 4 мандата с гласовете на десните хора и цялата общност в град Свищов, господин Станислав Благов. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, висока чест е за мен да бъда сред вас. В такъв момент са нужни, мисля, и емоции. Бяха цитирани класици в политиката. Но аз ще си позволя също да перефразирам един от тези класици, Маргарет Тачър. Има битки, които, за да се спечелят, е нужно да се водят няколко пъти, не веднъж. Аз си мисля, че битката за евроизборите, които предстоят, е точно такава. И тази битка трябва да бъде спечелена с морал и с особено достоинство. Аз съм тук и за друго, защото имаме една мечта. Да видим десните, сините. Всъщност, синята мечта да се спъдне, да се реализира. Това е един мотив за всички онези, които започнахме далечната 89-та година да се опитваме да променяме нашата хубава страна. Нашата родина, нашата България. Всеки на своето си място. Аз имах честта да правя това и да продължавам да се опитвам да променяме един хубав, ние го наричаме богохраним град Свищов. Намирам, че моделът, който е реализиран там, е добър и е успешен. Но това се постигна благодарение на обединяване на добрата енергия на много мои съграждани. Тук сме изправени пред едно друго предизвикателство. Ние трябва да направим така, че този добър модел, който е в Европа, да бъде реализиран тук, в нашата страна. И имаме шанс. И имаме шанс, защото имаме един политик, който е олицетворение за добрата политика не само в България, и казвам не само извън Шенген, а и в света. И този шанс не трябва да бъде пропиляван. Защото тя, нашият политик, продължава да води битки. И започва отново битки. И тези битки са, за да се устоят онези морални ценности, които са валидни, които са изконни, не само за Европа, а и за човечеството. Нека да дадем шанс на този наш политик. Нека да дадем, освен вяра, и надежда на българското общество. Уважаеми дами и господа, нека да посрещнем и да подкрепим нашата надежда, Надежда Ненски. Благодаря много на всички. Благодаря ти, Станислав. Много мислих как да започна моето изказване днес. Изправила съм се пред вас не един път и всеки път съм казвала, че тези избори са съдбовни. Но когато се готвихме за това предизвикателство, не знаехме, че то ще съвпадне по време не само с годишната от падането на визите, а по някакъв парадоксален, може би съдбоносен начин, с едно друго събитие далече от нас, далече по географско положение, но всъщност политически много важен факт в световната политика, и това е референдума в Украйна. Защото за първи път след много години Европа и света се изправя пред реалната угроза да се върне към епохата на студената война. За първи път от много години изтока и запада отново са в диаметрално противоположни позиции, и то по причина, че една държава взе решение да анексира територия на друга страна. Защо казвам това?
Защото битката в Украйна и референдума в Украйна не просто е противопоставяне на изтока и запада, а е противопоставяне на надеждата и цинизма. Надеждата за това, че може да се изгради една демократична, свободна и просперираща Украйна, и цинизма на хората, които смятат, че за тези ширини на Европа и на света, хората не могат да очакват нищо повече от едно корумпирано управление. Правя този паралел и с България, защото мислейки си за тази листа, за тези хора зад мен, си казах следното. Какво е нормалността в България днес? Или ако използваме и аз като останалите една метафора, ние сме като в полет на куковиче гнездо, само че не знаем от коя страна на решетката стоим. Защото това, което през годините стана нормално, това е да сменяш политическите си убеждения като носни кърпички, да приемаш всякакви компромиси и винаги да оправдаваш малките си предателства, да се смишаваш както едно време, за да мине бурята. Вече нищо не е забранено от морална гледна точка. И именно това се приема за нормално. Когато заявих, че ще поведа листата на Синьо единство, много мои приятели ми казаха: защо го правиш? Не можа ли да намериш някакъв друг вариант, ако искаш да станеш евродепутат? И аз казах, когато човек иска много нещо материално или позиция, той става зависим от това свое желание и тогава става склонен към компромиси. Причината, поради която аз реших да приема предложението на моите колеги да поведа листата на Синьо единство, е защото виждам в този отбор зад себе си малцината опълченци, които са готови да дигнат знамето, за да построят нова крепост на десницата. Този кураж, уважаеми дами и господа, е много рядък. Особено когато идва сред хора успели в живота си, каквито са част от моите приятели в листата, или още повече, когато идва от съвсем млади хора, които логично за възрастта си искат да успеят. Но факта, че те избраха пътя не на компромис, а пътя на принципите и морала, е нещо, което трябва да бъде подкрепено с всички сили. Ал Пачино в един филм казва, че няма нищо по-страшно от ампутирания дух, че за него няма измислени протези. Аз искам да благодаря на тези хора, че имат духа да поведат тази битка. Защото това, което предстои, е битка наистина за европейската и евроатлантическата ориентация на България. Защото в момента като тънка червена нишка през партиите минава една много странна позиция в подкрепа на руските енергийни проекти в България. Виждаме я във всички партии и не правя нито едно изключение. Защото интересите на енергийната мафия, на хората, които искат да поставят българската енергетика в зависимост, а оттам цялата икономика и политика на България в зависимост, са достатъчно изкусни и достатъчно добре въоръжени, за да могат да си осигурят лобита във всички политически сили. Затова битката на Синьо единство ще бъде битка за съдбата и бъдещето на страната, за европейския избор, този, който направихме преди толкова много години и който ни се виждаше абсолютно неотменим. Но това, което се случва в Украйна, показва, че битката за демокрация не е еднократен акт. Това е постоянно водени сражения, за да може наистина да повярват хората и да дадат максималната си подкрепа за един път, който ще ги изведе към това, което те винаги са искали – по-добрия живот. Когато бях евродепутат, много хора ми казваха защо се занимаваш с Украйна или с Западните Балкани, или защо се тревожиш за проблемите на държави, които засягат Европа, но не са пряко част от нея. Отговорът е много прост. Колкото повече се развива и разширява демократичното пространство в света, толкова по-малко опасности ще има за българската национална сигурност. Колкото по-бързо Балканите влезат в Европейския съюз, толкова по-малко за това да Западните Балкани или да се говори с езика на омразата. Ако Украйна се превърне в европейска страна, българите или хората с българско самосъзнание в Украйна ще имат защитени своите права и свободи в много по-голяма степен, отколкото ако се намират в руската ос на влияние. Затова тук става въпрос за избор на цивилизационен модел. И Синьо единство
носейки високо над главата си знамето на сините хора в България, смята да защитава тази теза и да се бори за нея не само на тези европейски избори, но на следващите местни, парламентарни и президентски избори, защото това е идеята, за която наистина загинати и страдаха много хора в недалечната ни история, вярвайки да видят свободна и демократична Европа. Благодаря ви. Скъпи приятели, с това официалната част завърши. Нашата листа е на разположение за вашите въпроси. Заповядайте. За въпрос. Има ли въпроси от колегите от медии? Или предпочитат индивидуалните разговори, както обикновено? Добре, много ви благодаря, че бяхте част от това емоционално събитие за всички нас. Представянето на кандидат-депутатите от листата на Синьо единство за европейски избори 2014, председателят на партията господин Панчугов. Последно да кажа нещо, свързано с началото на моята изказване. Това за преданието. Снощи беше разпространено поредното писмо, което се опитва да обясни как Общия отечествен фронт срещу това управление е логичната стъпка за българската десница. И понеже смятам, че този разговор повече няма да бъде воден след днешното ми изказване, за това да го направя. Това, което всъщност ни се предлага трайно през последните няколко години, е не просто коалиция с партията ГЕРБ. Това, което ни се предлага, обаче е коалиция с партията ГЕРБ, която реши, че саморазправата вместо разчитането на българското правосъдие е нормален начин да се решават политическите проблеми. Това е коалиция с същата партия ГЕРБ, която си позволи да обяви един български диктатор за това като една успелия политик на България. Това е тази партия ГЕРБ, която през последните няколко години направи всичко възможно да не спази нито едно от политическите си обещания. В среда, в която единственото, което има смисъл, е предвидимост, последователност и някакси морал. С тази политическа партия ГЕРБ не общо отечествен фронт срещу това управление нищо не може да се прави. Когато диалога бъде пренесен на ниво политика, когато тази партия понесе политическата си отговорност за нещата, които аз казвам, когато намерят сили в себе си да наистина да се придържат към ценностите на българската десница, разговорът ще е различен. Благодаря ви още веднъж. Нека пожелаем успех на кандидатите на Синьо единство и двете организации, които са част от нашата листа, защото тя е символ на всичко това, за което ние се борим и ще устояваме, включително и на датата 26 май, денят след избори. Благодаря.